Въвеждането на електронно трудово досие значително подобрява и ускорява процеса по управление и обработка на документи в HR отделите. Успешните стъпки, които ние от Кони Кабинет България следваме при имплементирането на едно такова решение са следните. Първо, изготвяме анализ на вашите процеси, за да настроим нашето решение спрямо вашите изисквания. Следващата стъпка е да направим синхронизация с вашата payroll система. Целта е да вземем наличните данни за служителите от payroll системата и да ги въведем в M-Files, за да можем да използваме напълно функционалността на системата, а именно да генерира автоматично документи за вас. Следващата стъпка е да направим синхронизация с други софтуери тогава, когато е необходимо. С цел спестяване на ръчната работа от ваша страна. Например, ако вече имаме данните за кандидатите в софтуер, можем да направим интеграция с този софтуер и да вземем автоматично данните от там, отново с цел генериране на документи. След това остава да настроим вашите типове документи и съответно вашите шаблони в системата. Това е първоначално еднократно обучаване на системата, за да може тя да движи вашите документи спрямо вашите изисквания. Следващата стъпка, която следваме, е да настроим процеса по прекратяване отново спрямо вашите изисквания. Естествено, целият процес по имплементация завършва с пълно обучение на ключовите потребители по процеса. Участието в нея ще ви позволи да разгърнете своя потенциал и да се утвърдите като дигитални иноватори в своята индустрия.